Не се притеснявай. Социалните мрежи няма да бъдат доминирани от AI инфлуенсъри или не поне в близкото бъдеще. YouTube направи нещо много важно. Започна да разбира, разграничава и показва AI генерираното съдържание. И не говорим за някакъв етикет скрит дълбоко в съдържанието. Говорим за ясна разлика между AI и човешко генерирано съдържание. А защо това е важна промяна? Автентичността вече става много значима. Както за потребителите, така и за AI инструментите. И когато платформа като YouTube, а тя ще бъде последвана със сигурност и от останалите, започва ясно да разграничава синтетичното от оригиналното съдържание, разбира се, оригиналното получава голямо предимство. Потребителят се доверява на автентично съдържание. Човек винаги се е доверявал на човек и това е валидно в момента повече от всякога. Бизнесите, които създават такова съдържание, отговарят на реалните въпроси, говорят за реалните проблеми по натурален и естествен начин, имат огромно предимство. Да, с AI става много бързо и можеш да генерираш страшно много съдържание за отрицателно време. Но ако бизнесът ти в момента заложи на качеството вместо на количеството, ползите ще бъдат неизмерими.